Идемо една братска песен, дами и господа. Този поздрав е специално направен за Горан Патрона, за Ники Патрона, Васил Барона, Пепи Машината и диджей Амет. Когато вие се правехте на патрони, ние само ви слушахме. Ние си знаехме, че пак в нашите профили ще търсите работа. Колеги се наричаме и като нас всички искат да бъдат патрони. Патрони, къде сте? Давайте, завиждайте ни, че правим най-добрите песни. Да сте живи, здрави колеги! Ники Патрона, Васил Барона, Пепи Машината, диджей Амет и Горан Патрона. Сега ние ви показваме как се правят песни. Амаре душманя, кај керена песни по 15 евро. Пала Менделав и керена, кај е Чилан баре мануша. Кераса буд шукар песни, е душман пук керена. И ще има всички да се учат от Горан и Васил Барона. Как се прави? Имаме пари с чували. Гледайте си вашия живот, душмани. Нима